кажа уважаеми всички, за да не изреждам половин час този онзи, да пропусна без искам някого. Ясно, много важен е този период от строителството и придобивката, която ще получиме като врачани и всички, които ползват тази вода. Всичко е много добре. Аз имам няколко въпроса и това, което ме тревожи, е темповете, с които се извършва строителство. Независимо от причините, за да се обяви, че може би отзад напред, за национален обект и да се преодолеят някакви по трасето, там предполагам отчуждаване и други процедури, то е станало от 2012 година. Виждаме, че времето е много кратко, за да може всичко да се свърши, сигурно много обемно като работа. Може би това са големите неща. То лошото се крие в малките неща. Явно в проекта много неща не са били дооценени. Сигурно и в проектирането, сигурно и в съобразяването с това елементарно, че ще се асфалтират ивиците, които прокопават машините, а пък това, че 20 или повече тонните камиони, които извозват и изобщо извършат процедурите и другите машини, съсипват и останалата част от настилката, никой не го е предвидил. Позволявам си да цитирам господин Аврох, който каза, че 10 милиона ще ни трябва да асфалтираме само участъка, който се работи по водния цикъл. Ами добре, тези 10 милиона, нали знаете, че те може да са амортизирани от преди това, но със сигурност са съсипани във връзка с работата по този воден цикъл. А ние на година събираме около 12 милиона като данъкоплатци. Това е което е нашия принос, който можем да събереме данъци, такси, може да не биде греша, но толкова мисля, че беше около 12 милиона. Представете си, ако трябва да свършим някакви допълнителни работи като община, какво би коствало това на врачани и как трябва да решаваме тежкия въпрос, дали да се увеличават данъци, такси и така нататък, за да може да съберете такива пари. Онова, което е според мен е недопустимо, това е небрежността, която виждам при реализацията на водния цикъл. Какво имам предвид? Според мен, вързането да се пусне тролейбусната линия, асфалтирането, за да тръгнат колелите, е много хубаво, но контролиране някой дали технологично са подготвени участъците, за да се стигне до този финален момент, а не след това да се асфалтира, досипва, пак асфалтира и да се пълнят допълнителни пари. Имам предвид, че фирмите не си вършат работата, която трябва да свършат по това трамбоване или как се казва там техническо уплътняване на технически език, предварително преди да се финализират нещата. Чакането на 2 месеца, технологично време, така, дъжд, нещо друго да се случи, да олегне земята, за мен това е несериозно и не звучи така като хора, които живеят в 21 век. Притесняваме, че за 17% изпълнение на водната мрежа в края на тази година. Аз даже се пошегува, че може би ще правим молебен, за да може Господ да ни допусне до нова година такова време, за да се навакса изоставането. Тези 137, да не греша там, нали, в някой километър, които трябва да се положи в водопроводна мрежа, колко време ни трябва, за да се изпълни 107? И ако не се изпълни, какво става? Да. За мен проблема е в контрол. И най-тежката задача, господин Престойски, поне сте тук, се пада така или иначе върху вас. Защото вие ще приемете този водопровод и тази канализация, вашето дружество. Казвам ваше, защото представлявате дружеството. Ще поеме всички и позитиви, и негативи от това, което се случва. И ако вие не сте част от контрола върху това, което се прави, след това, как да ви кажа, като приятел ви го казвам, може би аз ще съм един от първите, дето ще попитам, вършите ли си добре работата и трябва ли да сте на това място, ако не сте си я свършили добре. Казвам го публично пред всички, за да мога да ви изостря така вниманието върху това, че вие сте много, много заинтересована страна в качеството при реализацията на водния цикъл.
имам предвид нещата, които се случваха в квартал Полата, с тогава обяснението за някакви строителни материали в, да, в тръбата и фото работа, не знам дали след това е показал, че наклоните са както трябва, това го казвам само като уметка. В тази връзка на последната сесия предложих на господин кмета, ако трябва да се назначават хора, които да контролират цикъла, защото наистина не достигат хора, по-добре да се обърне към вас, господин Престойски, да ви се отпусне някаква сума и всъщност вие да контролирате този процес, защото в крайна сметка като дружество ще бъдете най-отговорни потърпевши, може би. Може би звучи трепно, но от контактите, които съм имал с работещи отговорни цикъл, говоря за работниците, има едно за мен тревожен сигнал. Те не си получават на време възнаграждение. А как да работи съвестно работника, когато основното, за което работи заплатата, не е получава на време, но или получават някакви аванси и така нататък. Не искам да ви занимавам подробно с този въпрос, само ви казвам като тема за размисъл. Относно това, което казах преди малко за влиянието на тежките машини върху асфалта и върху старата мрежа, искам да ви кажа, че на една улица в момента не мога да се сета името и там, откъдето взимахте и пробите за материала, дали е радиоактивен или как там беше, съмненията. Само на тази улица има 13 аварии по водопровода. Стария водопровод, защото няма как. Попая се канализацията, мачкат колите, които минават, чупат етернита. Господин Престойски праща там екипите, възстановяват и всичко това струва пари. Пари? Не знам кой ще ги плаща. Държавата богата може да ни помогне, защото накрая съм си отбелязал за неотменната подкрепа, която е декларирана. Много се надявам на нея. Искам да ви кажа още нещо. Тук е една справка, която няма да ви чета, само на финала, това, което е като обобщение. За месеците от юли до края на октомври във Враца има общо 40 аварии на ВИК мрежата. 263 часа е траял този процес и са засегнати 211 000 жители. Да ви казвам толкова, 50 000 на Враца, това е с натрупване. Общо взето всеки един от нас, от бебето до възрастния, по 4 пъти му се е случвало, средно, някой сигурно е много повече, да бъде потърпеш. И това е само за 17% от изпълнението по водния цикъл. За тези 20 км изпълнени. Колко аварии, колко часове, колко връчани още трябва да чакат, да имат неудобството и да си плащат най-вече за това. Малката част от тези неудобства. Тук изобщо не върви призива на Чърчил, Втората световна война, аз ви обещавам кръв и сълзи. Извинявайте, понеже чета тук за оплакванията, прах и така нататък. Ами да, когато всичките тези проблеми се смесят, дишаш прахоляците, виждаш какво се получава, оставам с чувство, че парите не по най-добрия начин, вложените пари се реализират, изникват всичките тези проблеми, за които повече няма да говоря, само накратко ви ги нахвърлях. Благодаря ви за вниманието. Всъщност не разбрахме, че въпроси е констатации. Разбира се, и други, ако желаш да отговорят, но думите на господин Домов само потвърждават това, което казахме до сега, именно сложността и колко тежък е този проект за изпълнение, колко още трябва дискомфорт да изтърпим, за да може да приключи всичко нормално. Напълно съгласен съм, че първо, необходим още по-действен контрол. Особено частта правилно изпълнение на технологичните процеси, заложени в проекта. Господин Домов,
не някой друг, като и там, те е заложен технологичен срок от 2 месеца за следване на следната преди стратегия. И аз съм и го казвал, вероятно вие просто искате да го потвърдите. Безопасните условия на труд. Безспорен факт, че има пропуски по отношение на, както казах вече, изпълнените клинични процеси, обратното засипване, оплътняване и така нататък, което е и работа на ангажираните в процеса, експерти от строителния надзор, от инженерите на проекта, разбира се, от общината и асоциираните. Общата задача е на всички ангажирани с това управление на проекта, нашето казваме, да бъдем безкомпромисни, принципни и адекватни по отношение на този контрол. Съгласен съм и аз по отношение на увеличаване експертния потенциал на звеното чисто физически ще се постарая в началото на годината да го осигуря. По отношение на ВК данните, мисля, че по-компетентен от мен е управител на ВК, който ще вземе предполагано отношение, но мисля, че и в презентацията беше казано, че при наличие при липсата на подземен кадастър разчитам единствено на указанията на операторите, включително на ВК оператора за съществуващата в момента подземна инфраструктура. За съжаление, не винаги има точна информация за това. Изоставането е факт, макар че това е изоставане до този момент. През последните месеци има наистина сериозна промяна по отношение на темпото. Предстои да се представя тук следващата седмица в резултат на предишната работна среща в миналата седмица на министър министър Обаши. Актуализирани строителни програми с анализ за необходимостта от увеличаване на екипите, за което ние ще настояваме, ако е необходимо такова. И разбира се, в един много по-кратък период, до края на годината, анализ на ефекта от тези актуализирани програми и увеличаването на темпото на работа, което не бива, разбира се, да бъде за сметка на качеството, спазване на технологията и безопасното условие. Наистина, началото, особено в квартал Колата, имаше изключителни трудности. Квартала не благоустроена, работи се основно върху улици, които няма улична настилка, която да бъде възстановена след това. Създадохме огромно напрежение на живеещите в квартала, което и продължаваме. Такъв е типът строителство. Наша задача е максимално да облегчим при изпълнението с контрола, ако строителите, разбира се, изтекнат тяхната ангажираност, този дискомфорт. Но сами разбирате, че това няма да бъде постигнато в пълна степен. Няма как при такъв вид строителство и такова мащабно строителство да няма, за съжаление, да казвам, да няма създаване на неприятности на хората в града и в кратайте, в които се работи. Оставям конкретно, че наша задача е да направим максимално просим. Господин Пристойски, ако желаете вие да го правите нещо. Първо, относно строителството, само който се не е занимавал с такъв тежък вид строителни работи, нали, няма да разбере, че тези неща са неминуеми. Не е измислил друг вид подмяна на водопроводна мрежа, освен този, който е заложен в проект. Само за авариите, да ви кажа, преди да почне проектът, нормалното са експлоатация на мрежите през годините, авариите във Враца са достигали над 1000 някои години. И действително, ако сумираме, значи хиляди хора са били в неудобно положение поставени. Надявам се, след като приключим проекта, тези аварии да станат десетки, да не бъдат нито стотици, нито хиляди. И това е голямата цел на този проект. И ние силно трябва да проявим малко търпение. Аз не случайно в встъпителните думи казах, че трябва да поработим относно информираността на нашите съграждани. За да може те, когато човек е информиран, той по-лесно поема трудностите и незгодите. И в тази насока всички ние трябва да работим. Едно мога да кажа до господа господин Донов, да му кажа, че едно е изграждането, другото е приемането на водопровод от ВИК за експлоатация. Има ЗУТ е записано, че те трябва да отговарят на всички изисквания да бъдат приети за експлоатация. А те ще бъдат приети за експлоатация по строго определен начин. Или това е за ваше успокоение. Преди няколко дни ВИК Враца закупи възможно най-скъпата техника в България за обследване на водопроводни канализационни системи. Ние сме единственото дружество в държавата, което притежава такава техника.
и винаги знаете, че сме били пионери в тази насока, така че всички водопроводи после бъдеще ще бъдат приети по строго определен начин, съгласно българското законодателство, и в това отношение нали, не трябва да има притеснение. Благодаря. Благодаря, уважаема госпожо министър, уважаеми господин премиер, господин заместник областен управител, господин Престойски, уважаеми дами и господа. На мен много ми се иска да използваме възможността, че тук на едно място са събрали последното министъра, управляващия орган, общината, шеф на ВИК, фирмите, изпълнители, надзора. Това не трябва да се забравя. И хубаво е, действително, вече сме стигнали на даден етап, действително в този екип и в този състав. Да кажем, община Враца, ВИК Враца, фирмите, изпълнители, управляващият орган. От каква помощ имат нужда? От общински съветници, от жителите на община Враца, от институциите в община Враца, от народните представители. За да може действително ние да бъдем в помощ, за да може да няма проблеми с качеството на изпълнението, да няма проблеми с забавянето на работните заплати, да няма проблеми с условията на труд и риска за живота и здравето на хората. Има изкопи повече от 4-5 метра. Ако няма укрепления, тези хора са в потенциален риск, който работи в тези изкопи. Да можем да наваксаме изоставането и най-вече да не загубим пари. Това е за Враца най-важното. Подобряване на инфраструктурата. Това е шансът, който е на 50 години веднъж се дава на община Враца. И ние всички сме длъжни да го използваме този шанс и да направим така, че действително загубите да бъдат сведени до минимум в града, да се подобри качеството на питейната вода и да няма толкова аварии. Така че мене това ми се иска. Аз искам действително да чуя от управляващия орган, от общината, от шефа на ВИК, от фирмите и изпълнители, от каква помощ имат нужда. За да може всичко това да се изпълни в срок, за да може да не се застраши и самата оперативна програма околна среда. И ние да се изпълним във Враца проекта както трябва. Ето това е, мисля, че е важно и на този форум, когато са всички тези участници, е хубаво да дискутираме тази тема. Наистина, изключително важно е ангажираността на всички институции, включително и на народните представители от региона, да се усеща като такава подкрепа, дори някога тя да е чисто институционална, без някакви практически действия. Тя е изключително важна като настроение и като самочувствие по отношение на работа. Така че аз благодаря за тази декларирана подкрепа. Естествено, мисля, че вече коментирам и е ясно, че ще търси нашата подкрепа всички народни представители от региона за това, което ще бъде най-голяма задача и в момента голяма болка на врачани, а именно цялостната реконструкция на личната мрежа по най-важната транспортна връзка, през която е преминало изпълнението на водния проект, за което предстои съвсем скоро да ви поканя на среща с конкретната готовност и разбира се, очакване от вас за съдействие и подкрепа при търсенето на финансиране, което е предварително благодаря. Нека да се включат и други участници, вземам малко функцията на медиатор, нека да се включат и другите участници в процеса, да чуем изпълнители, както и Желея Младенов призива, за да чуем какви така и така форума е доста представителен. Какви конкретни проблеми, с които могат да се ангажират при същите институции и да бъде подобрен организацията и хода на изпълнение на групите. Видите и групите за работа, без това да се отрази негативно върху обществеността, градския транспорт и лично върху гражданите на град Враца. Мога да кажа, че необходимите материали за работа от тук нататък през зимния период и пролетта
са доставени на 85%. Има предвид основните тръби, фасонни части, спирателна арматура, която е съгласувана и одобрена както от инженера, така и от господин Престойски, който може да потвърди, че тези материали са много висококачествени и може би този проект е един от тези, които са одобрени такива материали. Разработили сме програма за работа през есенно-зимния период, така че темповете на работа да не спадат. Надявам се и сме уверени, че ще положим всички усилия за реализирането на този проект в срок. Благодаря. Вячеслав Лаков, партия Атака. Имам въпрос, свързан с последните ви думи. Как ще се развива проекта през есенно-зимния период? И по-конкретно, най-големият съпътстващ проблем в момента на водния цикъл са дупките. Хубаво, че кметът ще ни събира, обаче нещата стоят по друг начин, според мен. През влажното време асфалт не може да се полага. Може да се положи асфалт със специални добавки, който обаче е по-скъп. В този смисъл има ли пари за такъв асфалт? Защото иначе полагането на нов асфалт на мокър терен е безсмислено и дупката ражда дупка. Пак в сферата на този порочен кръг, това, което интересува врачани, интересува и хората, които преминават през града, е как ще се процедира, защото в момента ситуацията наистина е безизходна. Чака се да мине водния цикъл, за да се запълнят дупките. Но в същото време дупките се разрастват. Запълването на една дупка не решава проблема, защото това е палиативно решение. И господин кмет, хубаво, че не събирате, но горе-долу по вашите изчисления, колко пари ще струва решаването на този проблем и има ли ги в бюджета в момента, проекта за бюджет, който предстои да гледаме в парламента? Това са ми въпроси, да благодаря. Ами, ако ми позволите, аз ще отговоря до толкова, доколкото мога цялостно да отговоря на вашия въпрос. Става въпрос за допуснатите дефекти и тяхното отстраняване. Задължение на изпълнителя е да отстрани за своя сметка всички допуснати, така да се каже, дефекти, следствие на некачествено, т.е. на пропадане на отделните участъци. Ние сме организирали такива групи, които правят дефектовка и отстраняват допуснатите грешки, но това е за сметка на изпълнителя, така че това е мога да кажа по този въпрос. А там, където допълнително се е необходимо подсипване, уплътняване, се изпълнява. Еми, за съжаление, зимата няма да може да се полага. Тоест, там, където има пропадане, ще се подсипва, има група определени, които ще запълват тези дупки, но в много време технологията не позволява да се полага асфалт. Моля? Пари няма да читави асфалт. Ми. В зимно време не се полага асфалт. Благодаря. Другият въпрос, господин Марков. Това, което смятаме, че е реално като разчет през следващите две години до финала на изпълнението на Вълния проект, но с подкрепата на държавата, централната изпълнителна власт, е цялостна конструкция на няколко транспортни, важни транспортни оси, които осигуряват безпрепятствено преминаване и придвижване на всички живеещи на територията на този град и горска граница. Разбира се, с едно от условия, става въпрос за Благодар Васил Кръчев, където според мен трябва да се потърси ангажираността на Агенцията по пътна инфраструктура. Нашите разчети, макар и така уедрени, показват, че за тези две години, за да възстановим с подкрепа от държавата, повтарям, тъй като общинския бюджет не може да си го позволи, тези транспортни оси са необходими около 9 800 000. Какво е решението? Или, тъй като ясно е, че в параметрите, че тези средства не са заложени, няма как да бъдат заложени. Или изрично решение на Министерски съвет, по добре позната практика до сега, с осигуряване целево от тези средства за реконструкция на тези участъци,
участници от уличната мрежа на града, или вероятно, по-вероятно според мен, финансиран чрез създаденият фонд устойчиво развитие на регионите в проекта за бюджет, който предстои да бъде приет от Народното събрание. Каквото и да е решението, категоричната подкрепа на народните представители на Долна Завеца е необходима. Това ще даде първо възможност за една много по-добра транспортна инфраструктура през града след въздействието на водния проект от тези участъци. Второ ще даде шанс и на нас със собствени бюджетни средства да решаваме по подобен начин, вече с цялостна реконструкция и възстановяването на по-малките участници от уличната мрежа, по-малките улици, централната част и нека да се изтвърнем в началото на централната градска част, всъщност така по-приоритет. Господин Донов спомена 12 милиона със собствените данъчни приходи, от които целевите средства за ремонт на уличната мрежа, т.е. данък на прогнозните средства, при една много добра събираемост, около 700 хиляди. С този ресурс сами разбирате, че уличността не стои невъзможно. Така че това е решението на задачите и търсенето на тази подкрепа ще бъде много настойчиво, започнало да се вече, разбира се, ще бъде много настойчиво при следващите няколко месеца да приемат на бюджет. Всъщност не е толкова да бъдат приемат, тъй като това ще стане по-скоро. Това заповедайте, благодаря ви, уважаеми господа народни представители, за вашето участие в срещата и госпожо. Изключително важно е наистина да обединим усилията си. Въпросите, които поставяте, са ключови и най-важните въпроси. Това, което аз мога да предложа и което обсъждаме и в Министерството на околната среда и водите и с други представители на местни власти, които реализират такива големи проекти, не толкова големи проблеми. В момента се работи по водния цикъл в Габрово, работи по водния цикъл в Велико Търново, работи се на други места и изникват едни и същи въпроси. Когато са одобрявани проектите, когато са разработвани проектите, когато са одобрявани проектите, възстановяването на уличните настилки не е било предвидено в проекта. Възстановява се само тази част, която се купува. Така е заложено по проекта. Това очевидно води след себе си много проблеми за общините, очевидно нараства участието на всяка една община, за да възстанови уличните настилки, да приведе града, в който се извършва такова строителство, в нормално състояние, така че да могат да работят, да живеят нормално и да работят гражданите на града. Това, което аз мога да предложа е след комитета за наблюдение на оперативната програма Околна среда, ще инициирам една специална среща на представителите на местните власти от тези общини, където се работят в момента големи водни цикли, където са идентифицирани тези проблеми, за да можем да ги обобщим, да ги дефинираме и да ги предложим наистина за приоритетно финансиране от фонда, който предвижда бюджета на Република България за 2014 година, който е уникален вече. Ние в последните 15 години не сме имали отделено национално финансиране за проектна подкрепа на местните власти, на централната изпълнителна власт, но ще направя всичко възможно да идентифицирам тези нужди на общините като приоритетни, за да могат да бъдат успешно завършени големите проекти по водния цикъл. Освен това, поуката от тези пропуски в проектите е изключително важна по отношение на следващия планов период. Когато продължаваме да планираме инвестиции в водите, пречиствателни станции, по същия начин канал и питейна вода, и трябва да се имат предвид всички слабости, с които сме се сблъскали сега, да не се повтарят в следващия планов период. Така че с една дума казвам, ще организираме специална среща, за да можем да приоритизираме довършването на тези проекти, довършването на градската среда. Благодаря. Има ли микрофон? Коя? Или на топ? Добър ден, дами и господа. За протокола Илия Латов, гражданин на град Враца.
Извинявайте, уважаема министър и уважаеми народни представители, но моите въпроси са към госпожа Рашева, като ръководител на звеното за контрол по изпълнение на работите по проекта. Първият въпрос, госпожо Рашева, е за работите по проекта има ли изработен някакъв график за изпълнение на работа? И как се изпълнява той през тези близо 12 месеца? От 72-та месеца за изпълнение на проекта. И вторият въпрос, който по-важен в случая за мен поне, като гражданин, за да мога да се ориентирам как вървят работите, е какъв обем СМР е изпълнен за подобектите или на подобектите по проекта като стойност и разбира се, ако имате готовност, като процент от общия обем предвидени по проект. Благодаря. Благодаря.
Благодаря за тази възможност да кажа и аз някакво думи. Много ми е трудно да спомена нещо, за което в рамките на тази дискусия не беше подробно. Проблемите са аналогични, както за етап 1, така и за етап 2. Липсата на кадастър води до проблеми. Закъснението, което етап 2 е направил, води също до проблеми. На първи ноември предадахме нашата нова развитие програма, която е до включването на проекта 18 април 2014 година. Очакваме одобрението от страна на общината и от страна на Мацова. В момента работим с 9 екипа, като в основната работна програма са заложени 16 екипа и работа през събота неделя, за което очакваме одобрението, както беше спомената, от страна на Мацова и общината. Във връзка с увеличаване на качеството и на контрола на извършените строително-монтажни работи, приехме следните две неща. От края на седмицата ще има екип от страна на етап 2, който може само за поддържането на улиците, виждане на общината. Трябва да бъде засилен контрол за това как нашите групи представят една улица и отиват да работят на друга улица. Тоест, този екип, неговата задача ще бъде да поддържа непрекъснато улиците, особено че влизаме в зимния период и няма да има асфалтиране. Относно асфалтирането, по искане на пожелание на общината, днес започнаха подготвителните работи за полагане на асфалтовите настилки през Добора и пред улица Лугорска. Тъй като там имаше доста проблеми от това, че не бяха положени асфалтовите настилки. Общо след това е проведе ми среща с ВИК миналата седмица, тъй като увеличаването на екипите води до увеличаване и повече ангажимент на ВИК, така че опитваме се и от тази насока да се действаме взаимно, за да може гражданите да бъдат в известна степен увлечени. Благодаря ви, ако имате някакви конкретни въпроси. Благодаря, тъй като времето направи.